Здравейте! Днес, както бях казал, ще снимам клип как нападам. Това ми е слабия профил. И имам 4. Починях го си. Имам 4 профила. Един няма значение как се казва. Да. Ще спра за малко клипада. Един на силния. Аз там направих няколко атаки. Здравейте! Отново. Да. Готова ми е армията. Вчера не можех да нападна поради някои причини. Тук направих 2 атаки. Първата беше тъпа. И да, тук взех една звезда. С надеждата, че ще мога да свина до тези 2 дрила. Го нападнах. Нямах и много дарк. Аха бия под 900 за големите. За което аз тук ги рейчнах, за да взема втора звезда. А това му го пусна, за да му убия кинга, не знам що. Просто от много време ги пази, няма смисъл. Следващата беше на един ръшнат. Ей да го може да го видите. Да, и го бих на 3. Много гадно ми се разпределиха. Но не. Бих си го на 3. Но си беше ръш. Доста. И да, това. И сега нападаме. Малко ресурс. Искам полежа 1500 дарк. Вземам дарк. Ето. Кой го правя? Не е ли голям ръж, само градки. Ръж си е всъщност. Мога на 2 да го бия. За 3 не знам. Не, аз не, че няма и това. Няма елексир, на мен трябва елексир. Ще има малко. Това не. Аз се бежих за нещо елексир. Да. Да се апгрейдна Уиза на 3. На 5. Ето те и тебе. Дауния. Сега откъде ти влезе? Тук да го видя. Не там бе! Тебе бомба. Не бе, тъпа пека. Айде на там. Да бе. И айде уизардите да си ги запазим. Така да се каже. И тук има ресурс. Айде. Ето. Айде към ресурса. Ура, ход към ресурса. Една звезда му взимам. Може и 2.
Може да е така, шансовете са малко по-малки. Ресурса да време пак ще съм доволен. Сега само да разчитат околните неща, че си пусна. Обрях му ресурса. Само тук дарк малко остана. Айде бе, що не ви да поколем? Ето, намерих го. Дали имам шанс за 3? Не, време нямам, нищо нямам. Но за 2, да. Двете си ги вземи 100%, да. И малко дарк. Дарк, вземи дарк. Това беше. Брах му целият ресурс. Брахме си ресурса. На 2 за малко и 3. Това беше от мен. Надявам се да ви хареса клипа. И довиждане.